us to have a kind of life you only see in a dream. Wake up, cause now you're in it. I wanna show you all the magic in the air, and tonight is free. It'll be all you need. In a small cloud, try to find ground in the place where we belong. We don't have to dream to make it beautiful. Baby, everything we do is beautiful. We can light a fire. Рома 7. Добър вечер и на вас! Здравейте! За мен е удоволствие да бъдем част от това модно събитие. Как бихте описали атмосферата? Атмосферата е чудесна, наистина много добра организация, но ние не сме се съмнявали, ние си партнираме отскоро с вас, но сме изключително доволни. Атмосферата е чудесна, момичетата са много красиви и предполагам, че се чувстват прекрасно в нашите дрехи. Така е, крайният резултат е страхотен. Бихте ли ни издали малко повече за подготовката за това събитие? Честно казано, за нас подготовката е рутина. Ние много обичаме дрехите в Via Roma 7. Често участваме в подобни събития, частваме от Fashion Week, както знаете, така че не е било нещо специално. Когато имаш красиви дрехи, обичаш красиви момичета, тогава е съвсем едно приятно удоволствие. Удоволствие и за нас. Благодарим много. Пожелавам ви приятно прекарване на остатък от вечерта. Благодаря за нас. Благодаря. Хубава вечер. Пожелавам. Legendary swag, young God, stay dripping. Spilling champagne on a boat, big pimping. Life is but a dream, look bitch, stop tripping. You know what it is, you know what it isn't. She just get it popping every time daddy visit. Drinking by the pool, go ahead and take a dipping. Life is but a dream, we living, stop tripping. Yeah. You know what it is, you know what it isn't. I really put the work in, don't you ever try to play me. I would die a legend if today they JFK me. Riding in my 65, listening to Amy. I've been to hell and back and through it all, remain the same me. I never gave a fuck, $1 million couldn't change me. As long as Mark Zuckerberg still got that zip hoodie. I think about the journey and think what it did to me. I'm eating like a king until I got a big tummy. Тук съм с Цветелина Зафирова и Яна Поповска. Добър вечер, благодарим за поканата, страхотно е тук. Може ли и вие да ни отпишете с няколко думи атмосферата? Ми, може, атмосферата е така, доста сме превъзбудени за това, което ни очаква. Вълнуваме се от цялостното организацията на събитието и най-вече това, което предстои. А вие как се чувствате тази вечер? Много добре, благодаря. Всичко е прекрасно, настаняват се хората, много добре са настроени. Ще представяме два италиански бранда и се надяваме всички да харесат и да спечелят. Да, вие споменахте малко, но много се интересуваме броени минути преди началото. Какво бихте казали на нашите зрители да им издадете? Какво ни очаква тази вечер на модното парти? Ни очаква ни да видим два бранда. Един е италиански, другия е испански. Също така едно музикално изпълнение, което така не сме го обявили, точно бъде като изненада за нашите клиенти. И надявам се една приятна атмосфера и... Да, и ни хубави облекла, които са подходящи, предполагам, за празниците, които предстоят. А и повече не трябва. Да, точно така. Да. Благодаря ви много, желая ви приятно прекарване и на вас тази вечер и се надяваме да виждаме повече такива модни събития. Нека само да искам да благодаря на Code Fashion TV за това, че отразявате нашите събития, не за първи път. Да благодаря на Code Beauty, че се погрижи за красотата на моделите. Да благодаря на домакините, на Sasa Fashion Food, на всички наши колеги и партньори, които ни помогнаха да го направиме и на всички модели. Благодарим и ние. Лека вечер!